Сега ще ви покажа как стоят нещата. Аз съм циганин и се казвам Том, но нашите ме искаха да ме кръстят голям Ром, но ме кръстиха само Том, но аз исках да се казвам най-тихонката голяма сметка. И не мога да огледам и да извика. Ела, Сене, ела, Асене! Тук един чирак сам седи и ни гледа. Тот тъп чирак, тот тъп килим. Да ви закажа, къде стоят нещата. Отдена, ето я печката. Ето я там печката. Аз взех едно дърво. Ето го и моя пинче. Ето го и моя пинче. Ето го и моя пинче. Ето. Ето го и моя пинче. Кажете ми, не е ли сладък? Ето я и майка му. Ето я и майка му. Покажите. Здрасти! Значи сега искам да ви кажа. Това ми е любимото котле и го продавам за 25 лева. Или за 170. Който иска, нека дойде на улица Централна, номер 11, Голямости, в ЖК София Обед.